Винаги съм мечтала да бъда известна. Здравейте, хора! Добро утро на всички! Целият блясък, вниманието на хората, всички да искат да са като теб. Но не съм предполагала обаче, че е толкова трудно да бъдеш под светлината на прожекторите. Просто не знаеш кога да мъкнеш, нали? Но ще постигна мечтата си. На всяка цена. Ами ако го накараме да се влюби в тебе? И не смятам, че е редно да ходиш и да се подмазваш на някакъв си там само и само да те вика на събития. И шо разбираш? Парис, приятел ми е. Габи! Парис! Тази Габи, човек! Парис! Парис! Oui, Paris! Франция! О, Америка! Кютър! Алло!